В играта домино има 28 плочки. По колко плочки ще раздадем, ако участват 4 играчи? 28 като разделим на 4, всеки играч ще получи точно 7 плочки и няма да ни остане нито една. Ако обаче участват 5 играчи, то 28 като разделим на 5, всеки играч ще получи точно по 5 плочки и ще останат 3 плочки. Тоест, числото 28 се дели на 5 с остатък. Да разгледаме първия случай, в който делението е без остатък. Прието е да казваме, че числото 28 е кратно на числото 4, защото 28 се дели на 4 без остатък. А числото 4 е делител на 28, защото 28 се дели на 4 без остатък. Тук е важно да запомним, че делението е без остатък. Точно деление. Когато имаме деление без остатък, то числото, което се дели, се нарича кратно на числото, с което се дели. Като например, в делението 6 делено на 2, което е точно 3 без остатък, 6 е кратно на 2, а 2 е негов делител. Така че първото число е кратно на числото, с което се дели, а 2 е делител. Важни правила, които трябва да запомним. Първото определение. Ако А се дели на Б без остатък, казваме, че А е кратно на Б, където А и Б са естествени числа. Това определение символично може да се запише и така. Ако А се дели на Б и е точно число С без остатък, то казваме, че А е кратно на Б. Второто определение е за делител. Ако Б дели А без остатък, казваме, че Б е делител на А, където А и Б са естествени числа. Други важни елементи от този урок, които трябва да запомним, са: всяко естествено число е кратно на себе си. А е кратно на себе си. А се дели на себе си без остатък. Всяко число естествено е делител на себе си. В първия запис А е кратно на себе си, а във втория делител. И единицата е делител на всяко число естествено. И всяко число е кратно на единицата. А е кратно на единицата, а единицата е делител на всяко число. На всяко естествено число. Числото 0 е кратно на всяко естествено число. 0 е кратно на всяко естествено число. Няма число, което има делител числото 0. На 0 не се дели.